Типично за пролетното време е, че дните стават по-дълги за сметка на нощите. Един от първите признаци, че пролетта идва, са кукичетата и минизухарите. С началото на затоплянето дърветата и храстите се разлистват и започват да цъфтят. Мечките се пробуждат от зимен сън, а птиците се прибират по родните си места и свиват гнезда. Според народната метеорология, колкото по-късно прегърми на пролет, толкова по-плодородна ще е годината. Пролетта е не просто топлото време, в което поникват кукичетата и минизухарите. Пролетта е сезона, в чието въздух витаят любовта и доброто настроение. С какво свързвате пролетта? Събуждане на всичко живо. С разцъфването на цветята, не знам, събуждането на баба Марта. Затоплянето на времето, с разцъфването на първите кукичета, цветя. Също може да се кара колело на пикник. Някои хора наричат пролетта просто вълшебница, която събужда всичко живо. Растения, животни и нас, хората. За TV7, Яна Чинкова.